Играем ли? Белия негър. Ето го! Ето го, той пристига. Основоположник. Бели негри, момче, право от оборище. Нали си гледал улицата, където тая... Майя Новоселска. Да, с луто. Да. Гледал съм, аз знаеш на какво съм плакал, аз съм плакал на улицата, когато разправя, виждам живота си в бутилката. Вика, слежа се. Не, да, също се. Виждам приятели си в чужбина. Да, да, да. Какво си еди, какво пия, за да... А, и, и точно тега. Също се ръка, като представяше да. Пегази Музовски, където беше Гърбов не, с една врата от туалета. Да, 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 да. Ето го, той пристига, да. Основно положено. Ника... на туалетния хумор. Да, да, да. Работа. Супер, да, да, Белия негър пристига и пита, защо на обложката на албума един персонаж има на тениската си 666? Какво стана с брятче? Това е към тебе, защо не записва вече? Да, да, ти си първи. Брятче. Аз тъкмо да измисля как да легитимизирам сатанизма. Чефо, чефката бачка в работата си и. Шестиците са важни. Работата си. Работата му. И общо взето не му занимава много срав вече и затова реши да се откаже. И да се фокусира върху приятелката си и работата си. Кариерата си да му викаме. Да, кариерата си. Което е реално е аргумент. Което си е аргумент, да. Никой не, не мога да му каже нищо за този аргумент. Да, да, ти просто питаш, защото на последък не се появява. Да, и затова си останахме ние с... И с Бати Долен, Злъчката и Трежера, по-познанството Трашера. Съкровищницата. Съкровищницата на Биг Босса на България. Николас Кейдж. Да, реално единствения морски капитан в рапа в България. Но... Той има ли капитан? Че аз мях на следва... Няма, може да има, ако иска. Да. Смисъл, толкова е добър. А, той ако иска, може да се нарисува, който си иска. Ама, да, за обложката. Ти не дай финтира там за Voice Man. И бил бив дебат. Аз винаги съм се кефил на провокациите. Сатанизма ми е една от хумористичните провокации. А... Само за това? И да, само за това. Защото си долен масон и дразнеш. Да! Реално, ако го е забелязал един човек, то явно си... Защото е смешно на един човек, който е спринтьор, да има номер 666. Просто е смешно. Смятай колко хора. Което е номера на звяра, между другото. И да. Точно той да е направил фал старт, като би трябвало да е някакъв ето, отзаде. Ето, че е логично. Има, напълнихме някакъв контент. Исках да... Съдържане. Оттам тръгна. От контент да съдържане с ефекта, дето говорихме. Исках да подчертая греховността на фал стартиращия. Имайте предвид, че обложката на албума ще да бъде блок, така че сега минахме на рисунка на хора, което пак е... Блок ли? А ще да е снимка на блок в дружба. Както обикновено, само че без ръкавици. Не, ще да е снимка на два блока в дружба, които са съединени и изглеждаш като двама човека. Нали знаеш, че при нас всеки ход е блок, така че няма как да отделиш два. Да. Добре, Токсър, към тебе. Чувал ли си за Сони Бонанза? И ако да, фен ли си му? Да, чувал съм за Сони Бонанза. Трябва да обясня кой ли е? Не, дали си му фен? Ще има ли следващ въпрос? О, как бе? После си има основна тема. Кефи ме, да. Добре. Доста. Добре. Константин Константинов, кой ви кефи от българската сцена, освен хората, с които бачкате, най-якия, най-як и най-тип лайф? Най-тъп лайф, според мен. Ми, тъг лайф. Тъп лайф. Тъп най-тъпия лайф е на логопед. Бяхме направили един лайф в... Той предполага, че пита за най-тип лайф артист, който най-артист такива на сцена. Аха, тип лайф артист. Да. Ентертеймент може би някакъв. Не знам. Винаги ме кефил лошия да го гледам на сцена, той е луд. Да, лошия, мисля да се раздава супер много. Той е доста луд на сцена. А какво беше другото? В принцип най-як беге... Между другото напоследък забелязвам, че и Атилата е много такъв смисъл. Той е сдържан, обаче... Някакси е доста организирано всичко такова. Да. Мисъл, личи си, че е прекарал доста време в подготовка. В подготовка на това как ще му изглежда лайва, което е яко, защото реално си става супер чисто и супер готино. 3 години, толкова станаха на Nature, той беше едната вечер хедлайн. Късно, те там винаги се проточват нещата и то отиде на 3 часа, хората вече са Megadeth. И той ги дигна. В смисъл,
самия той беше адекватен. И той, защото е собър. Върна ги в играта. Да, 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 върна ги в играта с, нали, подаването. Аз пък какви примери дадох лоши и ятиват. Супер, добре. Пън интенекс. Еми, преди това говорихме за Sony, тъй, че да, не е някой и шестицата. А, аз също, се връзва. Аз също би казал, лоше на живо е доста... Сега, в крайна сметка, ние говорим за хора, с които не работите, така че лоше не е най... Аз с лоши не съм работил. Е, реално. Ти можеш, ама ти не. О, аз с Атилата също съм работил обаче. Ами не знам. Ема ти Атилата го даде за лайф. То... Аха, окей, някой, който не съм работил с него, но е як. Да, як, да. Еми як. Еми, не, може и Боро да кажеш, сега си и Мадматика също ме кефи, сега се смисъл... Е, тази песен ми е много яка, винаги много ме кефи, дето е имам да взимам, бая. Е, тази много ме кефи. Мисъл, дори не знам как се казва, обаче е супер. Е, имам, знам, да, ти трябва да се гласи, че на изток сме много яки. Така е. Да, така е. Затова след една седмица сме на изток, за да се видиме с нашите хора. Там. Много добре. Той също е стъпил на дяволските рамене, между другото. Кой? Мадматика. Може му. Ти ще да кажеш нещо, освен лошия, трябва да кажеш и друг тогава. Лоша го каза за лайф, нали? Да. Е, за какво друго? За някой, който не работиш с него, но е як. Един, който е як, и един, който е як на лайф. На лайф каза лошия. Explicit. Или Exbizit. Exbizit. Сашо Рапа ли, бе? Сашо Рапа бате, той му поправи тук, аз го представя като Сашо Рапа и той каже Сашо Рапа бате, иначе губи смисъл. Да, той има много... Смисли. Борката искам да направим нещо, той ме кефи много. Боро едно, Боро първи. Разбор. Боро бачка доста. Бачка. И да, въпреки че стилово не мога да кажа, че се припокриваме много. Мисля, че къде да се срещам. Има къде да се срещам, да, със сигурност, да. И е супер печали. Трябва да пием скоро. Бачка, ще пим тук даже, няма проблем. Абсолютно, мога да дойдеш и в студиото най-накрая вече. Аз съм идвал веднъж, ама теб-то нямаше май. Да, от пилотия дни, дето Мати е спинкал на диванчето. Всъщност, знаеш, с него снимахме жучката, тогава дойдох. Ще дойде, няма проблем, тук е достатъчно близо. Да. Добре, а как графа приема твоята кариера? Супер са кефи. Не, ме, ние сме много, в много човешки отношения с него. Приятели сме, говорим си на педал. Сещаш смисъл, приятелчета сме. Ами да, то дали говорим с него или с мен е едно и също. Смисъл, да. Сме набори, именно. Именно, да, в смисъл, аз работя с него и реално аз, когато съм в всеки ден с някой, не мога да се държа престорено с някой. Разбираш, добре, а той, как смята, Сони по-як ли от Илия? О, нямам представа. И хабер си някой, кои са тия. Доста са кефи на Сони. Те? О, значи ти знае цялата схема. Е, да, бе, много ясно, да не, бе, нали ти казвам. Мога си някакъв хабер, знам ли? Ние се знаем. Аз реално човек, пичагата, който е записал саксофона на един дъх. Аз го познавам от него. В смисъл, той свири с него на лайф. Точно преди тия дълж го питах дали преди саксофона да влезе, има едно затваряне на врата, която скърца като моята. Не, съвсем това е от саксофона. Това е от саксофона. Или е от саксофона. Да, саксофон. Да, той ми каза, ама аз много се колебах. Ние искахме да го... Повече звучи като затваряне на врата и оттам саксофона. Ние реално искахме да звучи като хрипове, когато си поемам дъх. Ама не, виж колко интересно нещо. То не е интересно, хората трябва да го проумеят. Изкуството, било то картина, песен, каквото и да е в тебе, развеш, ти го правиш. Ето аз се го чувам така и на мен ми звучи яко, развеш. Да. И ако не го познавам и вас не ви познавам, не ви питам, то аз си мисля, че е врата. И пак ще е окей. Пак ще е окей, защото то там свършва рапа, разбираш, и приключвате, ти излизаш, затваряш вратата, която скърца и за тебе си остава един, който се свири на саксофон. Абсолютно, да. Едва ли не, ай, това си отиди, сега съм аз, разбираш. Така е, да. Който си искам, който си искам. То не е ли така целия живот, смисъл, както си го направиш, ако търсиш, нали, външен на някакви проблеми, ще си ги намериш. Реално, какво търсиш, това намериш, да, абсолютно. Yes, yes, please. Една пауза да направим, че тук е голяма драма, нали? Пауза правим, продължаваме.